Как съм? Добре ли къска? Добре. Ево, пичага си, изглеждаш супер. Добре, вие сте с Hotspot от моя галерия Бургас. Това е Мариан, как си? Много добре. Тук работиш, нали? Разбира се. Кажи ми как е работата в моя галерия? Работата всеки ден става от добре на по-добре. Чувстваме се весело, разпускаме, забавляваме се, създаваме Ева. Чудесно, мола е много готин. Кажи ми кого ще поздравиш днес? Днес ще поздравя моя личен колега и най-добър приятел Валери Цоков. Да го видим. Така. Какво ще ни кажеш по-специално за него? Валерия е страхотен пич, на моменти е прекалено сериозен, но работата го изисква. Трябва да сме професионалисти, за да получаваме, нали, съответно и възнаграждение. Нали. Съгласен съм с теб.